трябва да идентифицирам основните пет правила за правен успешен бизнес, това е преди всичко мотивацията. Мотивацията е основата на правенето на какъвто и да е успешен бизнес. След това идва желанието за успех, защото ако няма желание, няма как да направиш успешната крачка. Третото правило за мен това е готовността да споделиш успех, защото няма по-голям личен успех от който и да е екипен успех. Четвъртото правило за мен е непрекъснато желание за учене и накрая искам да завърша с удовлетвореността, което правиш. Първото е респект към хората, с които работя, уважение към тях и етично отношение и поведение.